Здравейте, аз съм Нова и това е май 6-то клипче от моето оцеляване в Майнкрафт и в този епизод мисля да си направя къщата и първо да отидем да убием това там зомби и той вече умрял, това няма да ви трябваше да го метнем тук, така. И защото искам да направя малко по-разноцветна къщата, ще отидем до оня там остров, за да вземем малко повече дърво. Един момент да си оправя микрофона. Да, добре. Така. През това време това купче какво прави тук. Още не е заредил света. А ние май нямаме храна у нас. Чакайте. Защото виждам, че огладнявам. Обаче, ето го и света. Имаме ли брадва у нас? Имаме. Нямаше малко дървета. Или всичките може. Ще вземам, ще саплингите от тях, защото да ги засада там. Където живея. Защото да не обикалям от тук до там винаги. Добре, и водните лилии ще взема. Да, като казах водни лилии, днес е цветница, честитен ден на всички. Getting good, да. Това е много добре. Така е. Да, не се чудите, защо ги получавам, защото си сменях версията. Излезна едно точка 2, значи 1.2.5. Сигурно 20 ще ми стигнат. Не повече. Да, ето тук един саплинг. Може и някое. Не повече, мен не ми трябва много саплинг. Такова дърво. Ще събера колкото се може повече. Ето тук много гладнях, просто. Добре. Сега да съберем водните лилии. Къде е тази водна лилия? Ще съберем някъде към 10. Толкова ще ми трябват. Може и клей да събера. Ето тук още една. И още. За да стана 10, още една. Ето. И сме готови. Свършва ни храната. Да не е добре. Само да видим какво играя. И си съм, да, добре. Май 4-ти епизод, да, точно така. Беше много дълъг и го разделих на партове там, първа и втора част. Надявам се този клип да не стане много голям, а дори да стане, ще го разделя на няколко части. И колкото повече да го видя, толкова по-добре. Имате да гледате. Ако направо не ви се гледа, какво? Гледате на някой друг клиповете. Като
тези два саплинга, един ще го поставя. Не, няма го оставя тук. Я, крафтинг тейбъл. Добре. Един ще го поставя тук. Другия тук. Така. Става съм си върта за това. Ето тук. Как си държа храната. Ето ми храната. Това е само такива пържоли. Добре, хранихме се. Тук имаме такива неща. Добре. Това взимаме. Значи нещата, които не ни трябват. Да. Ето тук си довърших енчантник стаята. Да. Мода, който нали го търсех, за да си енчантна това, не го намерих и за това ще енчантна така ето 6. Unbreaking едно, добре. Може някоя друга, все едно. Така. Добре, енчантихме си кирката. Сега. Кое не ни трябва? Това не ни трябва. Това ще си го така ще си го взема. Cobblestone си имаме. Това ще взема половината. И ето този. И ето сега ще ви покажа какво ще направя. Само една такова. Така. И така. Добре. И ето от тук. Първо да вземем крафтинг тейбъл. Ето това не ми харесва. Добре, тук ще си направим къщата. Няма да е много голяма. Така, първо да вземем какво да. Крафтинг тейбъл, от което трябваше да взема. Що се гличнах? Добре. Така. Така, първо ще си го поставите тук. Така. Това тук ще работа малко от дърветата. Ето тук. И тук половината. Така. 64, тук 20. Така. Първо пода, мисля да ни е. Ето така. Може ли така да го поставям? Не може. Но ето така ще се опитам. Добре, така става. Ето така. Добре. Това го чупиме. Като ти ни падна, това не ме интересува. Така. Защо така стана, бе? Къде ни отида водната лилия? Дяволите. Няма да се занимавам. Тук ще го направя така. И това тази водна лилия ще я щупа. Така. Сколко ще направим тук? Правим 1, 2, 3, 4, 5, 6. И от другата страна 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Тук близо с това нищо. И са на 7. Но пак на 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Сега от другата страна. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Толкова се. Да, толкова се. 6, още 2, 8 да става. Така. И сега правим ето така. Не го направих още малко повечко, нищо. Ще ни свърши сега дървото.
през това време, аз докато го строя това, 1, 2, 3, 4, и станаха точно 4. За накрая се стъмва 2, 3, 4. Така, това че не стана. Сега си легнем. Така. Monsters. Това е от другата страна. С това е така, ще си преместим лекото. Добре, така става. Просто, нали, от другата страна имаш пещера. В тази пещера сигурно има и мобове. Така, добре. И пак се глична. Добре. Сега си направим една лопата. Лопата. И да съберем малко пясък. И то не е малко, а много. Но няма от тук, ще го избера ето там. Сега сигурно някъде към стак. Защото си ми трябва много за къщата. Няма да е много хубава къщата, но какво е това? Аз няма да живея много в нея. Ще живея повече в тази там, но сега нищо не мога да казвам, защото не се знае. Така, сега тук поставяме целия санд. Ще направим ето така. Да се изпачи ето тук. Искам всичко на стъкло. А през това време този крафтинг тейбъл ще направим 2 врати. Така. Това тук цялото ще е в... Мисля да го направя в... Казва в стъкло. Сложих тази врата, никой не може да ми каже. Добре, така се справяме. Ще ни трябва много повече. Ето тук ще го направя с камък. Ето така. То си можете. Покрива ще го направя от май от камък, не съм много сигурен. Ще видя така. Добре. Сега от това цялото дърво ще го преработя. 60. Ще ми стигне. Така. Добре. Добре, тиквите почти са... Всички са готови. Сега да видим как вървим с пясък. Тук е 14.
Добре. Лаг. Чакайте. Така е по-добре, за да... защото няма да ни стигне 100% стъклото. Ти верно ли? Точно 64. Glass-Pane. Добре. Оп! Лагна ми и веднага паднах. Как изглежда. Добре. Добре изглежда сега. Така ще го направя. Добре, така. Тук какво я справя? Не знам. Добре. Така, сигурно се избег. Че ми трябва още много пясък. Тук целия и тук целия. Да видим колко ще получим цялата работа. Май точно. Точно пак заедно. 16. Ох, май припалихме. Трябваше да го правим целия. Нищо. Колкото повече, толкова по-добре. Опа, тук с май греших. Добре, оправихме грешката. Добре, така. И сега ето тук. Така. Съединим две. Тези две. Ох. Добре. Така. Сега ще събера още санд. Защото ще ми трябва пак много. А следващата това епизод обещавам, че ще изследвам пещерата. Днес където намерих и диамантите. Добре. Така. Добре. Този Glass-Pane ще го оставя ето тук.
слагаме половината, тук половина. Ето това пенстъкло ще започна да оформяме къщата. Добре, така. Ще щупа ето това. Добре, върви за сега къща. Сега покрива. Мисля да му направя колостон. Как ще изглежда? Да, от колостон ще го направя. Но първо ще направя по-защото така ще ми е по-трудно. Ето. Добре. Така. Как вървим с стъклото? Мисля да се преместя тук, да живея тук, ще ми е леглото. Добре, сега ще отидем да легнем. За да се наспим. Така. Добре. Видим как вървим с стъклото. Мисля, че съм оправил влага в клиповете, разбрах как. Ако искате, може да покажа как става. Поне на мен сега не ми лаги. Така, добре. Така, някой лево трябва да дигна. Това с времето. В момента се концентрираме към къщата. Тук ще ги отваря тези врати. Ще само ги отварям. Ги затварям. Добре, сега да направим покрив. Добре, малко още колостон да вземем. Лак. Добре, оправи се. И този камък няма да стигне, но ланг. Чакайте. Добре, сигурно цяло ширичкото. Я, тук колко яко е станало. След като промених графиката. Добре и тук добре. О, 24. Това май ще ми е стигне.
Тук пак се бъгнах. Този клип сигурно е станал повече от половин час. Но ще го конвертирам на по-малки части. Нещо такова, но май като гледам никога останало и стъклото няма да ми стигнат. И затова май още трябва да събера. И то доста. Добре. Повечко трябва да събера. Така. Кирката не свърши нищо. Събера колкото мога и без нея. Ето тук ще събера колко. Ето тук. Някъде към 30 сигурно ще станат. После и тиквите трябва да съберем. Значи, това го прибираме. Това не е това и да го прибираме. Така. Само да го прибираме. Тук имам още малко ковостан. После като ходя в мината. Взема нали друг. Този свърши и сме готови май с покривата. И ето. Сега само да се изпече. Това. Пясъка. И сме готови. 8. Малко този крафтинг тейбъл го взимаме. Го слагаме ето тук. Ще взема и една от печките, защото тази най-горната не я ползвам никога. Да дори няма нищо в нея. Или има, не няма. Тук ще сложа един чест. Може и книги.
3. И трябва пясък и сме готови. Точно 3. Кола ни свърши. Така. Готови сме. Сега си направим няколко чест. Един голям чест. И това дърво няма да ни стигне, да. Това дърво. Ето тук и сме готови, да. Ето къщата ни е готова. Така. Това беше от мен. Дано клипът ви е харесал. И довиждане.